Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Съседа. В самото начало си купих нещо специално за вас. А преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на EGRIDOZONE.BG и промокодът HEX за отстъпки в DESTOBG. А сега, приятно гледане! Айде влизайте! Колко струва Съседа, коледня? $3.5, брат. Хора. Да, човек. Ако няма да влезе тук една минута, да се махам. Влизаме, секунда, аз съм вътре. Не ми се апдейтва. Ми кани. Не ми дава да го кикна, защото опцията ми за кик е зад менюто ми. Ти си дал рейди, затова не ти дава да го кикнеш. Не, просто опцията ми за кик е зад менюто ми! Това е глич! Как се говори? Ви. Ей, тук. Почваме! Е, видя ли? Така. Аз няма да съм Съседа със сигурност, казвам ви. Аз съм смел, Васе, много съм смел. Кое бе, ти по принцип се криеш в шкафовете? Верно. Е, няма значение, то изисква се смелост, за да не учиш. О, уау, има сняг! Мари, я дайте на топло! Кой се седа? Чакай, кой беше? Монстър какъв беше? Не бе! Кот, ще те пребия! Чакай, има подаръци! Да, взех. Кой си ти? Монстър, ти кво си? Аз съм жена, къд тебе. Стой, не мърдай. Къде си бе, брат? Ела на центъра. Ох бе, не прави же. А, моста, не бе, стига бе! Кочето, пребихте ме бе, не бе! Ей, животни! Спрете се, животни такива! Монстре, ласт мен! Стига се бе! Три обеждете, мръсно! Ще ти си снасена, какъв е този живот, че имаш толкова много живот? Защото съм го включил да не се умира, когато се шимаме взаимно! Инвалид мръсен! А, добре, значи отивам с Васил. Аааа! Въсвете лъжи. Абе, не, не, елате всички, всички заедно. Аз го усещам кога лъжи, този път не лъжи. Така, елате са, всички заедно, не се разделите. И за секунда не се разделяме, защото миналия... Ключ! Карта! Карта. Ето я. Дай ги да са в мен, не ме интересува. Добре, а в мене ще е картата. Така, е тази стая. Тая стая не е изтърбушена, дайте да я проверим. Преглеждайте. Ето ти картата, бе. Къде е? Стига си ревал, оставих я на земята. Така, тука няма нищо. Ще взема и този танк, за да ги удрям. Ел, идвайте след мен. Така, насам какво има. Карта чух. Чакай бе! Аз не съм чул нищо. Делия, чух нещо. Ей, там има нещо, какво е това? Ето е картата, взех я. Няма нищо. Добре, давайте нагоре, давайте нагоре. Елате. Наляво. Имам карта. Кой отключи надясно бе? Надясно не можем да се качим. За тук ни трябва трети лево карта или втори? Втори имам, ето. Отключи. Влизайте тук. Хора. Ето тук те радим. Ключ. Ключ си, аз го взимам. Дай ключа бе. Дай ми на мен, дай ми на мен ключа. Тук ще има още един, не бе. Не, няма да има. Дай ми ключа. А, ема сам. Карта трети левел, карта трети. Дай ми. Така. Елате на покрива, всички, давайте. Димавайте, че не знам дали можем да замръзнем. Натука бе. Абе, тука защо всичко е в сняг, бе? Как да се качим, чайте? Затвори вратата, бе. Брат! Абе, кой влезе в комина, бе? А, има ли как да умрем от суд, между другото? Не. Не, едва ли. Мисля, че не може. Обаче сме по-бавни, ми се струва. Веса, какво... Абе, кулата е паднала, тук има някаква дупка. Къде очи дупта, бе? What? А, съндък! Няма нищо. Чух нещо странно! Чук нещо много странно. Аз пуснах нещо. Окей. Мале, студено е. Абе, бам, закричих са в комина. Ама защо хорите разделени не мога да разбера? Някой от вас да не е Съседа. Аз замръзвам. Аз намерих ключ. Аз слязах. Чакай, ти ли си в комина? Да, закричих са. Монстър, кажи! Влезете на топло, схорите супер бавно и треперите. What? Окей, монстър, тебе ли е ключа? Не, няма нищо в мен. Как бе, нали взе един? Кой взе друг ключ? Да не сте го изпуснали топли. Коя?
Е, тука трябва да има ключ, чакай. Така. Помощ, умрях! Как умря, бе? От високо ли? Паднах. Кот се брал на тебе. Брах. Някой отключи. Аз отключвам. Тук един ме зяпа. Брат. Ключ. И аз отивам да спася котсто. Падни долу, падни долу, бе. Чакай. Ай, падни, бе. Ко стана, бе? Котце. Лад, какво е това? Човек, кулата е паднала, тук е заградила пътя. А, да, и ние не можем да видим също. Ужас, това е много гадно. Чакайте, кой е това в гаража? Кой е в гаража? Монстре, здравей. Аз. Добра новина, съседа не сме го мяркали никъде. А, защо си мисля, че ето тук е? Ах, ти е охата, човек. Два червени ключа ни трябва, търсете бързо. Да, да, да. Тя по-висока от центъра. Знам къде не сме проверили, лате насам. Не в камината ли ще бяга? Аз си загубих докато отключа. Брат, върниш се просто. Карта едно имате ли? Не. Елате в библиотеката. Тук всичко е претърсено. Сами ли ще ходим, какво правим? Или да, да се разделим по-добре. Кой е той тук с продълговатата глава? Аз. А, в карта едно, в карта едно. Добре, супер, ела да отключиш. Чай. Имам три карти, едно в мен. Добре, идвам на елхата, идвам на елхата. Кот, отключвай. Помощ, то си къде ме замери. Споко бе, споко. Той е невменяем май ми се струва. Окей, аз... Ключ! Само че е оранжев. Защо ми е оранжев? Жълт. Брат, то защо хори се става? Ой, две... Абе, хора, има тук две карти лева от трети. Аз съм на две горе при хладилника. Хора, червени ключове ни липсват. Ачета. Абе, разбачки липсват червени ключове. Ма ни няма... Червен ключ. А? Червен ключ. Още един, още един червен. Още един червен ключ, айде. Бързо всички, бързо всички, бързо, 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 бързо. Идвам, чак, газ, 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 газ. Давай, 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 отключвай. Айде, навънка, навънка. Уху! Добре. Всички заедно ходим, нали? Всички заедно. Васе, защо искаш всички да ходим заедно, честно? Ето го кой е! Ето го кой е! Ох бе! Не мен! Аз ли съм бил бе? Брат, защо мене, Васил, не го биете? Честно! Аз не ви различавам. Брат, Васил! Той я бие! Е! Не съм аз! Хване, брат! Защо ще ходим заедно, ако не си ти? Не съм аз! Аз нямам против да ходим заедно, ама ми кажи защо. Защото искам да не умра! Не ме гъчиш наведнъж! Не, не мога! Не бе, брат, не! Стига шибът, добре, стига! Спрете да се шибате всички! Помощ! Помощ! Айде, стига толкова! Някой ми взе... Абе! Това е моя, върни ми го! Няма да ти го върна! Върни ми го! Вземи си твоя! Ето го! Кой ме удари? Не бях аз. Левел карта едно! И аз имам едно! Елате нагоре! Коя врата? Ляво, дясно? Ей, тази тук отляво аз отварям. Айде. Ма ти си ги. Насам какво има? Чакайте, кюто ми поправи. А, ключ, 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 мой, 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 мой. Съжалявам. Чакай се. Абе, хора, виж, какво му оправя с кюто, върнете си, глед. Да, с кюто нещо там правиш, не знам. А, what? Васе, глед, Васе. Какво правиш с кюто? Ела да се шиваме. Ела тук, цъкай кюто по мен, цъкай кюто. А, да, с това се удряме, това е яко. С какво се удряш, бе? Е, трябва си като нашия герой. То преди беше друго. Имам ключ. А, намерих нещо. Още един ключ, два ключа. Два жълти. Не го намери, бе. Чакайте, елате. Елате в стаята за катинарите. Я си дом да слушам. Съседа, съседа, бе. Кой е съседа? Съседа, съседа. Помощ, помощ, някой да го удари в уна малката стая. Бързо, ще ви убия, конце. Чай, бе, къде е? Монстъра! Абе, защо не го убихте, бе, човек? Знаеш си, че е той? Аз ви казах! А, къде отиваме? Стой с мене! Да, бе, стой с майка си. Е, няма па. Ох, бе! Мастиш. Кота ще ми отмастиш за миналия път. Не ми се прави. Не, не искам, аз не съм отмастителен. Ай, за какво? Чакай! А, за какво? Абе, брат, ти... Убийте го, убийте го! Не можете да му убиете, нали знаете? Брат, трябва ми помощ, така. Дигни ме, а така, мерси. Абе, стига си ме халосвал. Гледай какво направих тука, се едно да не казвам какво някой е направил. Ох, бе, абе,
Той до сега ми помагаше, какво? Добре, лад, Коц идвай с мене. Чакай, искам да бутна по люлея. Как се бута по люлея? Брат, ти нормален ли си? Монстъра избяга някъде, той е плъх! Монстъра избяга! Това не ми харесва. Аз бях миналия път, няма как да съм сега също. Чакай, Васи, стоя, че ще се пребил. Това не значи нищо. Васи, идваш ли? Да бе, идвам, чакай, ама Ръто как се отключва? I don't know. Чакай. Идвам, Коце. Кво правиш? Къде си? What? What? Коце, кво правиш? Ти нормален ли си? Хора, я отворете вратата отляво на елка. Не, отляво и отясно. Падна върху мен. Да, го... Какво става така? What? Какви си тия бокуци? Защо е толкова натъпкано? Монстър е... Някой ма стреля! Васе, говори се пак натам. Той ма стреля, помощ! А, монстър е вътре! Помощ! Коце, това аз! Чакай, вара ти помогна, Коце, стой. Стой, бе. Как да ти помогна, бе? Коце, шо не ми дава ти помогна? Айде, бе! Ох, бе! Как се помага, бе? Пише ми с хикс да помогна и не ми дава да ти помогна! А! Абе, помощ, бе! Коце, помогни ми! Аз ще ви оставя улики по пътищата. Чакай да се качи на пътищата. Къде? Къде си улики? Искам да ги намеря. Едната е в входа, в смисъл... Не! В центъра. А, то се съживи! Откъдето излиза? Значи не е съседа май. Чакай. А, има една! Не, това не е карта. Умря! Тос не беше съсед, монстър е съсед. Махай се! Махай се от тука! Монстър е му... Не дивай, брат! Излез от там. Войно! Войно! Василе! Да ти... Къде ме изгуби, бе? Не знам! Са, кой е в съседа? Монстъра! А, монстър! Питам го как ме изгуби и то... Да, бе! В смисъл, избягахте и изгубихте! Дай за това ще креща помощ. То най-лесно е да блафираш. Да се видиш ли? Но той двамата изглеждаме еднакво. Няма имена, така че кот се бяга от който. Като видиш монстъра, бягай, лъжете. Да. Нали знаете, че аз съм сакаширо и меня дори ти. Чао. Яш! Корабийки за Коледа! Между другото, това беше тъпо, не трябваше. А, Коце. Сериозно ли? Коце! Аз мисля, че знам къде е. Удрей по люлея, бе, ще го падне. По люлея! Стъпнах се, бе! Ох! Помаш! Ева тук. Коце, о! Ах ти! Малко Коце! Коце, шо не бягаш за хората? А, нали знаеш, че на тук е запушено? Коце? Удри! Аха, удри, ама! Васе, аз между другото, мисля, че минах... Ти ме прескочи миналия път, като ми изгуби смисъл. Ти откъде имаше този скин? Клекне зад една кутия и ти мина върху кутията и върху мен. Дядо Коле да спечели! Абе, ти не ми кажа, че си купи този скин. Да. Добре, една игра оцеляхме, една умряхме и трета бяхме съседа. И пръстите са ми счупени. Окей, няма значение. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да шупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!